министър, каква е целта на инспекцията ви? Готово ли е вече строителството за акт 15 и кога? Целта на инспекцията, знаете, че аз миналия четвъртък, тъй като не бях доволен от напредъка за част от малкото довършителни работи, които бяхме разбрали, че ще бъдат завършени в четвъртък. И целта на днескашната проверка е да установя дали всичко е завършено, тъй като окончателно последния срок, който беше даден от строителя, беше за днеска да бъде завършено. Това, което имам информация от събота вечер, защото ми изпратиха и снимки, ми показаха снимки на практика на завършените пунктове от незавършеното строителство. Очаквам да видя това. Тоест очаквам наистина днеска да установим, че обекта от т.е. първият етап, който сме извадили образно казано, че този етап ще бъде готов, което означава автоматично пристъпване на одобряване на екзекутиви и акт 15 за обекта. Имаме, разбира се, още малко работа с строителя. Той има да даде определена документация като протоколи, изпитвания. Надявам се в рамките на тази седмица да завършим и документалната част, за да стигнем не само до акт 15, а стигнем до акт 16. Очаквания са ми днеска, че ще видя завършен първи етап на строителството на обекта, който да позволи да може да бъде въведен в експлоатация. Да кажете все пак, в най-добрия случай, кога обектът ще получи акт 16? Ако строителът е готов включително и с самите документи, които има да направи, имайте предвид, че аз коментирах, спомнете си в четвъртък, че трябва да се направи 72-часова проба, която също зависи от инвеститори и от строителя. Ако всички са готови, в момента, в който бъдат готови, аз се надявам другата седмица да започнем държавна приемателна комисия, която, тъй като много сме напреднали в подготовката на документа, се надявам, че тя ще завърши за 2-3 дни. Моята идея специално е, ако можем да я завършим в края на другата седмица и началото на по-другата, сме приключили с цялата документация на обекта. На гръцка страна обаче какво се случва, защото този газопровод ще заработи, когато се получи Разбира се, днес все пак след проверката ще мога да ви кажа окончателно, тъй като не само ще направя проверка на това, което е завършеното строителство, ще коментирам отново със строителя за протоколите, за 72-часовата проба, ще направим отново график за завършване на цялата процедура. Включително това, което ме питате в момента, ще им задам въпроса какво се случва с връзката с Гърция. Тоест, след проверката ни на обекта, който е в област Хасково, мисля, че ще бъда доста по-конкретен. Надявам се и там, като отидеме, ще видите разликата от първата ни проверка и сегашната, тъй като там най-добре ще усетите разликата в каква степен е завършен обекта. Тук имаше единствено проблем с едно инженерно съоръжение, което се надявам и поне снимките показват, че е завършено. В другата част имаше много повече недовършени работи. Очаквам сами да се убедите. Мисля, че това, което човек вижда с очите си, е много по-силно от това, което някой може да разкаже. Това причината в този момент да не бъде познато цялото съоръжение. Имаше ли сериозни разминавания и пропуски при строителите? Пропуски при строителите не е имало, просто имаше недовършени работи. Не знам дали са имали представа и дали са живяли с илюзията, че няма да ги завършат и така ще бъде въведено в експлоатация. Но така или иначе, знаете, от четвъртия ден, както съм министър, аз поех един много така близък диалог с строителите. Знаете, че казах, че те ще бъдат много благодетелствания строител в държавата, но спорно с това ще бъдат и най-следения строител в държавата. Ако забелязвате, това, което казах, се случи. Те наистина в рамките на миналата седмица ние успяхме да чрез областните управители на трите области да постигнем и да получим всички документи, които са свързани с попълване в кадастъра, да се водят разговори с общините за положителни становища, т.е. времето, докато строителът строеше, ние, държавата и общините, всички, които са замесени в този етап на строителството, всичките наистина бяха впрегнати, за да могат да получат предварително всички документи. Това се случва, разказах ви го в четвъртък, нещата продължават, всеки изминал ден е динамично, всеки изминал ден се създават документи и всеки изминал ден строителът строи. Надявам се днеска да установим, че първият етап е построен още повече, това, което ми задавах като въпрос.
имайте предвид, че от анализа, който бях направил още от първите работни дни, установих, че има неща, които не са свързани с така образно казано с проблема с самото експлуатиране на обекта, т.е. с самата му сигурност. Установих, че те няма да могат да бъдат завършени в рамките на един месец и за това го извадихме в следващ етап на строителството, за да имаме първо сигурността, че ще бъдат завършени, защото проектът го изисква, втори път и да имаме, разбира се, сигурността времево да може да бъде въведен обектът в експлоатация. Това направихме и се надявам, че това, което сме направили, това, което коментирахме с строителите, нещата отиват в абсолютно точно и ясно така завършване в сроковете, в които те ги бяха поставили като срокове. Бих казал, че имаме изключително близък диалог непрекъснато. Това, че от време на време сме имали и малко по-остри реплики, това е във връзка с, може би, факта, че работим много пълноценно. И знаете много добре, че когато човек работи с една ясна цел, разбира се, всичките са напрегнати и всеки иска по най-бързия начин да завършат нещата. Добре, благодаря. Айде другите въпроси.